Подкаст, трети епизод. И българската версия на Cards Against Humanity. На български преведена като... Симултантен превод, Димитър Лепидов. Карти срещу човечеството. Точно така! Literal translation, domestication, какво беше там? Играем карти срещу човечеството. Направихме си саморъчно българска версия на играта с culture specific български примери. Ще измисляме още, но започваме сега като за първ път културно специфични, ще кажа спецификални. Играта е на игра на карти, синтактична. Ако мога така да се изразя, да. Зрителите ни. Иначе казано, трябва да търсите пряко или непряко допълнение. Подло, сказуемо. До тук съм. Да спрем, моля ви се, да спрем. Игра на карти, в която две карти се сливат, за да направят ненормално изречение, което да звучи смешно. Да, всеки един играч става едно изречение и този с най-ненормалното изречение, най-смешното изречение печели. Точка. Съдиите се редуват. Играта е на ходове, като всеки един ход има различен съдия. Който на другите двама. Съответно, ние сме трима. Сега може да въведем тази нова карта, за която си говорихме. Как беше? Когато съм в Source Center, се отдавам на обарване на хеликоптери. Така, да започваме. Първият съдия съм аз. И първата ни карта е... Този месец в новия брой на Космо послади сексуалния си живот с... Не гледам. Така, добре. Разбъркайте ги. Чакай. Mix them up! Окей. Този месец в новият брой на Космо послади сексуалния си живот с... гаделичка на тести си. Как го визуализирам? Да, права си, не Космо, а Козмо. Козмо. И другата, този месец в новия брой на Козмо послади своят сексуален живот с... космически путки. Interstellar Pussies. Путките са. Малко е ветровито, раздухвани картите. Кой е с путките? Точка за Ели. А това какво е? Това откъде падна? Ти теглиш дръж, не ти я видях. Така. Мога ли да ти я покажа? Не мога да... Не! Така. Съдията сега си ти. Да. Аз съм си стигнала. Тон. Даскалът ни по физическо беше уволнен, задето добави празно място в препятствията на трасето за бягане. Аз пък това беше вчера. Не, има. Дръж телефон. Казай какво се случва като съдия. Добре, ето сега. Нашите участници избират най-подходящата и най-извъртена карта, която да подхожда на условието. Окей, няма да гледам. Моля, поставете картите. Са обърнали? Окей, го. Така, и нашето първо предложение е... Даскалът ни по физическо беше уволнен, след като добави полово зрели момчета роби в препятствието на трасето за бягане. Това, между другото, беше вчерашния ми избор, не знам кой е. И даскалът ни по физическо беше уволнен, след като добави дъх на бахур. Препятствието на трасето за бягане. Дъха много ми хареса, но тъй като вчера бях избрала половозрелите момчета роби, избирам това. Кой беше? Браво! Една точка за Джимс. Менделеев една точка. И аз една точка. Или YouTube никнейм Джими една точка. Ели една точка и Криско нула точка. Аз съм съдия. Ти си съдия. Добре, тези двете отиват. Дръж телефонът, говори на него като съдия. Говорим като съдия. Тишина в залата. Добър ден, проба. Тук е микрофона. Микрофона. Да, извинявам се, аз каква проба правя. Няма така.
Това мина вече. Така. И сега нещо, което би се харесало на Криско. В Рим се носят слухове, че Ватиканът си има тайно помещение, отделено за. Place your cards now. Сега нека го прочетем заедно с отговорите. В Рим се добър ден, Юксел Кадриев по BTV. Добър ден с новините в... Колко е часа? 5 и 9 минути. В Рим се носят слухове, че Ватиканът си има тайно помещение, отделено за поучителния бой на жените или сексуалния апетит на Кондио. Цяло помещение за сексуалния апетит на Кондио. Колко е голям? Смятам, че в този час вашият верен журналист Юксел Кадриев ще избере сексуалният апетит на Кондио. 2 точки за Еви. И предавам щафетата на моите колеги журналисти от телевизията. Часът ще бъде 5 часа и 10 минути. И сега, другия ход, съдията съм аз. Тази карта отива на майната си. Много ме кефи да се правя на Юксел Кадриев. Много ти отива да говориш така. Да, точно така. Това е сексуално. Чакай сега. И новата... Още един журналист. Изтегли... Михов от Всяка неделя. Михаил Михов ли беше? Не. Здравейте. Давай ти си. Да ви кажа какво следва. Изтегли ли карта? Не? Бяла. Чакай. Sperm card. Sperm card. И следващата черна карта на хода е... Научих по трудния начин, че тъгуващ приятел не може да бъде развеселен с... Очакваме карта. Да, всеки момент очакваме да ни извика да се обърнем за картите, да проверим тези прекрасни изречения, да се уверим, че нашият интелект е остър като блъскнач и... става ли? Какво става сега? Окей. Третият епизод на подкаста. Готови ли сме? Разбъркайте ги, скъпи мои. И аз обичам да говоря така. Ще ни бъде... Научих по трудния начин, че тъгуващ приятел не може да бъде развеселен с... Хуй! Що пътя не може? Очевидно не действа, когато е тъжен. Научих по трудния начин, че тъгуващ приятел не може да бъде развеселен с... Умирачка в самота и болка. Хуя как? Хуя печели. Юксел Кадриев е дълбоко разочарован от вас. Какво да направим, за да го развеселим? Хуй! Както разбрахме, единственото, което може да направим, когато нашият приятел е тъжен, е да му дадем един голям сърдечен. Хуй! И сега предавам... Всички бъдещи работатели, които могат да чуят това клипче. Предавам съдийските щафета на Елена! Или с други думи, Ани Салич, здравейте. Ани Салич не разбира от вашата странна техника на записване, така че... Не правите... Както чухте моят колега Юксел Адриев. Не се прави. Разбира се, не мога да имитирам интонацията на моят уважаем колега Юксел Кадриев, но аз като Ани Салич, единствената, неповторимата Ани Салич, все пак ще се опитам да ви дам сравнително добър преглед на събитията, които в този час, който не знам какъв е всъщност, 5 и 10, извиняйте, в този час или друго яче казано 5 часа и 10 минути, аз ще ви разкажа за най-горещите събития в тази точка, а именно блоковете на Софийския университет. Блоковете да ви поправя. Не, блоковете. Ако обичате, това е журналистическото произношение, което е акуратно за случая. Готови ли сме? Имаме ли връзка? Юксел? Аре, тегни карта и мълчи,
Ани Салич, разбира се, твърде над нещата, за да си изтегли карта. Не бяла, а черна. Ти си съдята. Ани Салич се извинява на зрителите и сега ще изтегли Това е защото карта. Юксел Кадриев не изтегли. И така, ето новините от този час. Оказа се, че човекът, празно място, не бе нито героят, от който се нуждаехме, нито този, за който бленувахме. И така, моля, депозирайте вашите предложения сега. Ето сега, така подобно или симиларно на минута е много. Симуларно. И не смятам, че вашият журналистически Искам да ви кажа, че вие изобщо не разбирате от моят журналистически жаргон, но сега... Така, и сега... Исках, между другото, да ме прекъснете така грубо, исках да кажа... Момент, имаме включване, момент. Сили сме? Юксел, чуваме ли се? Юксел? Добър ден, обажда се Юксел Кадриев. Юксел в момента провежда личен разговор за това. Аз ще проверя депозираните предложения. И така, предложение номер 1. Оказва се, че човек наполовина довършена кастрация не бе нито героят, от който се нуждаехме, нито този, за който бленувахме. Така. Човекът наполовина завършена кастрация. И оказа, че човекът набор с пиратска кука. Не бе нито героят, от който се нуждаехме, нито този, за който пленувахме. Бих включила зрителски обаждания, които да определят коя от картите е по-добра, но такива няма. Не смятам, че е акуратно точно тези карти, но така или иначе, тъй като няма други, аз бих избрала аборт с пиратска кука. И така имаме точка за Юксел. Браво, Юксел, поздравления! Благодаря ти. Продължаваме. Кучки такива. Да. Ето сега Ани Салич си тегли карта. За да не кажете, че е толкова над нещата. Имаме пауза, докато новец седя разговаря по телефона. Добре, нека сега да почакаме. През това време ще получим прогнозите за времето с Кристиян Чолаков. Кристиян? Да ви оправя, аз се казвам Мирлюб Бенатов. Аз мисля, че сте Кристиян Чолаков. В днешната прогноза очакваме силен валеж от фекалии в северните части на страната. В северните части и изключително над Софийския университет. Над Софийския, да. Очаква се, че там ще има много гъсто население от... какво говоря? Аз свърши телефон. Часът ще бъде 17 часа и 17 минути, когато аз, съдията Юксел Кадриев, изтегли нова карта. Този изключително притеснителен момент, когато не си сигурен дали слушаш новините или си се обадил на 180 за точно време. Вау. Окей. Уважаеми господине, или пък госпожо, с съжаление ви уведомяваме, че офисът по празно място отказва вашата молба за празно място. Поставете 2 карти. Това са последните новини от часа, които аз предавам директно за BTV Юксел Кадриев. И така, това са предложенията за първото, така ли? Уважаеми господина или госпожо, със съжаление ви уведомяваме, че офисът по деликатна критика отказва вашата молба за упражнение с цел подобряване на работата в екип. Офисът по употребяването на бездомни... Да, това го прочетох. Употребяването на бездомници като подвижни устройства за бежични. Това отказва вашата молба за упражнение с цел подобряване на работата в екип и проявление на расистски наклонности. Проявление на расистски наклонности. Тези 2. 1 точка за мен е така. И 4 за мен. Oh, fuck you. Защо 4?
Аз имах 3 точки. Аз мислех, че като сложиш 2 имаш 4. 4-3-1. Не, аз имам 2. 4-3-2. Така. Предаваме щафетата на нашия виден метеоролог. Как беше името? Прогнозист. Мирлюб Бенатов. И следващата карта е... В 7-я кръг на ада. Прегрешилите трябва да понасят за цяла вечност. Чакаме сега отговорите. Депозирайте, скъпи мои. Не съм сигурен, че се чува всичко на микрофон, но след това. Намираме се до Цариградско шосе, затова може малко да е проблематичен въпросът с дочуване. Готови ли сте? Готови ли сте, скъпи мои? Готови ли сте? Готови сме. Имаме готовност. В 7-ят кръг на ада. Прегрешилите трябва да понасят. Омага. Клипче на котка толкова сладка, че очите си извъртат назад, а градашният ти стълб се изсипва пред газът ануса ти. За цяла вечност. И в 7-я кръг на ада. Прегрешилите трябва да понасят кихавица, прадня и оргазъм по едно и също време. По-скоро кихавицата. Аз бих избрала котката, но иначе аз съм кихавица. Котка толкова сладка, че очите си извъртат назад. Окей, 5 точки за мене. Damn, am I good or what? Значи 5 точки за Елена, 4 за Ани Салич, 4 за Димитър Менделеев, Юксел Кадриев и 3 и Джуксел Кадриев Джуксел Кадриев и 2 за Мирлюб Бенатов. Така. Мой ред ли е да бъде съдия? Не. Всъщност, мой ред е. И така, здравейте, драги зрители и слушатели. Отново сте с Ани Салич. И отново аз не знам часа, но няма и да ви го казвам, тъй като моят колега Юксел Катриев ще ви информира и без това. 17 часа и 22 минути. Ето. Вече знаете. Не съм сигурен колко се чувате от двата края, защото има звук страничен. Няма проблеми. Миролюб, колегите от монтажа, ако евентуално може да усилят звука, ако не, здраве да е. Ако искат, ако не искат, не знам колко памет имам, така че да ги карта. О, да, добра идея. Ама аз не стеглих и карта. Не стеглих карта. Не бяла. Черна. Ама аз миналия път не си стеглих карта. Стеглих ли карта? Така, и ето, моля, не обръщате вниманието на моите колеги, които се опитват да ме изкарат некомпетентно. Новото ни условие е моята родина. Тъй блага землю на... Моля, колеги, не си правете селфита, а депозирайте вашите предложения сега. Нека през това време да проверим колко карти имам. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето, знаеш, че не съм изтекла. Искам само да видите селфи. Юксел иска да ни покаже селфито си, което е изключително фасинатно. Наистина фасиниращо, искам да кажа. Фасциниращо. Амузирано също така. Доста амузирано и амузиращо. Така. Each put down a card. Как си прави селфи? Какво беше? Тъй блага землюна. Тъй блага землюна. Секс. И така. Предложенията вече са депозирани и сега само на зрителите на BTV, Нова и Канал 1. Само единствено на тях ще съобщим какви са предложения. Нашият колега Юксел Кадриев навлиза навътре в селфи територията. Така, първото предложение. Моята родина, тъй блага землю на умерен аутизъм. Чудесно, чудесно. И също така, моята родина, тъй блага землю на... той е задник! Той е задник! Той е задник! Въпреки че умереният аутизъм звучеше доста привлекателно, аз бих избрала той е задник. Който е... Менделеев. Който е Менделеев? Той е задник, който е Менделеев. Минават две жени тук покрай нас и аз само той е задник! И се обърнаха и двете ме погледнаха, седно ще ги убия. Това говори за тяхното самочувствие.
Да. И победителят е... той е задник. Той е задник, Менделеев. Напомня. Той е задник Менделеев. Напомни ми на така известната песен на нашата фолклорна певица, поп-културна фолклорна певица, Радка Куршума, която е огнеборецо мой. Ти си супер бой. Ти си супер бой. Така, точки. Елена, 5, Менделеев, 5, Кристиян, 2. Виждам, че Джуксел Кадарев ми е сериозна конкуренция, но това ще се промени. Така. И сега съдията е... Съдията е Джуксел. Съдията е the selfie taker. Beloved selfie taker. Selfie taker, it's you. Come on! Hello! Колко карти трябва да има? Какъв контраст само тук? 7. 7 карти. Мисля, че трябва да го сложим тук. Окей, новия рунд. О, боже, май снимах някой. Снимковият материал ще бъде качен до вечера в новините от 10 часа. И така. Какво доведе оргията до внезапен край? Поставете картите си сега. Аз ще си разглеждам селфитата. Много се чудя. Какво доведе оргията до внезапен край? Предложението за депозиране и Юксел? Юксел отговаря така. Юксел да ти прави селфи. Босненските фермери. Синдрома вина... Какво доведе оргията до внезапен край? Босненските фермери. И синдрома вина на оцелели. Абсолютно фермерите. 3 точки на ръка. Бичес! Открахте ми професия. Селфи тейкър. Selfie takers. Опа, обаче нямам памет, така че... Как не вижда? Този подкаст стана малко дълъг, така че вече ще го спираме. Да. Но това е първата ни практика на Cards Against Humanity, българската версия на картите срещу човечеството. И за сега това е от нас. Надяваме се другия път да бъде на клипче в нашия друг канал Nerdspear, който сега рекламирам. Shout out to Nerdspear. И за сега ви оставяме, за да си довършим играта и да правим селфи.